Я да връвим сега да дирим, де си се заврел на маке си опутка. Това ти ли си бе, главуз? Факултетен ли са в това къса пише? Шаша цигаре, де. Много си лута, ма що му оби тука, много нечестно играеш. Какви са тия калашни си от тебе, не мога да те разбера. Яла на ярда да се чакаме, яла. Айде, ама без АВП-та и без калашници, с ножки. Тръгай. Чуваш има, бе? Ало? Ало? Затвори ли, бе? Пред, некултурният от този днешния народ. Еми добре тогава. Айде, лек ден ти жала. Айде. Сигурно такова. Какво? Ти на какъв език? На български. Ама какъв? Добре, той е модерния, новия. Какъв съм я за? Я ти казах, че съм пустияк, аз съм брато на то сос или... Не, що съм написал шаша от това. Уде съм. От брат са баци, отде да съм я за, кажи. Шо не прикажеш? Прикай, неба. На колко съм? Сега на колко съм? Това не е важно, да нема тука се сватосваме на колко съм и ти на колко си. Та 25-6, друго ти не требе. Сада ма не издириш егенето, нема да ти кажа. Ало? Тама ли си? Де отиде? Я говоря по микрофон на това... Нали ма чуеш? Мая нещо те не чувам. Тука тази игра е някаква много готина. Я едно време като бех по-млад, това и играех една такава подобна. Какво и беше? С 1 и 3 ли бе? Не, 1.4 ли бе? Бе някакво такова, много готина игра ги играех, ама сега ги нема ли, де ги знам. Браточката каза, че ги има с това Виндал са ги такова и старилали ги, директно ги инсталирали и били си готови. Преде да знам де. Я едно време ги разбирах на това, като бех по-млад. Но вече беше отдавна, но така стана от работите, че аз съм като пенсионерин деба. Само дека пенсия не взимам, си седим до... Та така, като бех на твоите... И ти вече си казал на колко години си, ама... Бре... Я май си прикавам сам, какво? 30. Та ти си почти набор, бе. Ама с 5-6 години. Да си жив и здрав. Новаков, но... мерси. Така. Аз съм прост човек, по цяло съм. Брат, ти бари, брат се го гледаш тук град, ама на картата си е село. Сама какво да го гледаш, какво да го чудиш. Айде сега, че се видиме пак отново. Нема да си тръгваш. Айде тук сега не излазай. И ставай.
Ало? Въобще ли си тук о компютър? Тука си. Нема къде да избегаш я. Нали станаме тука дружки с тебе си и... Голема дружба. Мога да видиме някой път на поракийка така да измислиме нещо. Но ти ще черпиш, че аз нали ти викам това, че по цял ден съда и си скибара мъдете, нищо друго не... Нема пари, баци. Поне да бех пенсионерин, да ми дава нещо, нищо не дава деба, тейната макия деба, тия политици деба. Цял ден седат и нищо не правят и уни като мене. Я поне да бех станал един политик да ми дава пари, ма и това не стая. Ти каков си? Ти си нека фотония мовете. Геймър или гей? Да неки такива им вика едни, те играят на компютрите по цял ден. Ти отех ли си да им дават пари? Вон това браточката беше казвала за тех, ама... Тука ли си още, бе? Добре. Ама не личи. Ти само там си пишеш по тази клавиатурата и нищо не прикажеш нищо, само тук ми пишеш. Гласецо не съм ти чул от... Говориш ли? И аз говорим в момента, ама нещо ята не чувам тебе са. Тама показва ли? Брато, показва ли, че тама ония прикава нещо, че я го не чувам изобщо? Да, бе! Добре, че я го... Чекай, че съм с овцете, бе. Смей за ти, смей си. Тя ти викам, че съм прост човек, тук от село съм. Ти са смееш тук овце, туй, но... Поне... Овца виждал ли си истинска? Тя овци... Не си. Що ова не си? Само овен. Аха. А доил ли си, бе? Що овен? И аз съм доил един овен, бех сбракал, ма бе избазикале. Не ми много е реса накрая. Хора, като ме прекатури, деба и... Мали... После да видиш къде си спах по корем, бе. Една седмица, деба неговата майка, бе. После го закламе, де, ама... Такова, отначало ма болеше много. И после докато се оправим, като викнах, това го колем и като фанах това вариятата го умнах по глава. После с един тъп ножец, с такова дека, от ламарина де съм го прил, Париза на такива нови, на тези новите ножове са много такива някакви скъпи, някакви ги дават, ама неутрално точене, някакви такива неутралистики, някакви такива глупости, дека написали ги там, вот я ги не разбирам и дори си ги написали да стая все едно големо нещо. Ама но не става големо нещо, а ти ножо... Я го не знам, що правите. За това си напред от една ламарина към корале. Сменяваме покрива. Сменяваме това покрива, сменяваме и останала ламарини дева покрива и... Да млъкна. Нема да млъквам аз. Аз съм тук съм си да си прикавам. Не, това гледам ми работи микрофона. Така ли ми казала? Му е бе майката, що ми казала така. Де бе тия цигане, де. Сега иска да млъквам я. Нема да млъквам, имам си тук права. Уцеса. Тука ма не знаят кой съм. Писам се соси или съм сас. Такова, ти го четеш там английски го знаеш. Голем английски и си го знаеш. Я не мога, нали ти викам, аз съм прост човек от село не ги разбирам тия работи. Късно е вече. Не, че съм много дрът, ама де да знам, едно време ги по-разбирах тия работи. Па знаех тама да псувам и на цигански, на турски, на... Какво съседи все такива елитни езици, дека ги знаят големците, едно време де са се говорили така. Прикават едно време, дева. Я прикай нещо и ти, че ми стана малко скучно, че си... Почна да си бара мадурете и тука... Що ме това... Добре. Интересно, да.